За жените в Стара Загора и региона вече има надежда за още по-ранното откриване на рака на гърдата. В университетска болница вече има последно поколение термограф. Това е един от най-модерните уреди за ранна диагностика. Технологията първо беше пилотно въведена в столичния Майчин дом само преди няколко месеца. Изследването отнема на пациента 15 минути. Апаратурата е уникална, защото първо няма рентгеново лъчение, второ изцяло е подходяща за млади момичета, за бременни жени и за такива, които имат някои от заболяванията на съединителната и опорно-двигателната система и при които рентгеновото облъчване е противопоказано. При пациенти, които имат заболявания на кожата и наречените слънчеви алергии, където имат свръхчувствителност, така че в тази посока апаратурата наистина е уникална като диагностичен метод. Измества се на по-заден план до сега съществуващия метод мамографията и остават почти два водещи метода, термографията като нова апаратура, без облъчване, и ехографията като насочваща, т.е. дали трябва да бъде направено някакво допълнително изследване или просто на базата на термографа ще продължим с по-нататъчната вече диагностика на пациентката в болнични условия. Контактната термография работи с течни кристали. Това е напълно безвредна технология. Тя позволява да бъдат откривани злокачествени образования в млечната жлеза с размер от едва 3 мм. Това е най-важната част на фона на характеристиките на обмяната в самата тъкан. Това е уникалното, докато ехографията и мамографията ни дават информация за наличие на процес в гърдата, без да сме на 100% сигурни, че това в голяма степен е злокачествено заболяване. Има рак на гърдата, който изглежда като нормална сянка на мамографията, но в крайна сметка се касае за рак на гърдата. Термографията позволява това вече да бъде на 92% ранно и своевременно поставена диагноза. С този уред Старозагорската болница се превръща в трети онкологичен изследователски център в България за ранна диагностика на рак на гърдата и на други онкологични заболявания. През 2015 университетска болница получи апаратура по програмата Региони в растеж, която беше насочена към диагностика на онкологичните заболявания. През следващите години университетска болница продължи да работи в посоката за стабилизиране на нейното финансово и икономическо състояние. От тази година университетска болница е в състояние да продължи програмата, макар вече и на собствено управление, за въвеждането на методи, които са насочени към превенцията от онкологичните, ранната диагноза на онкологични заболявания и съответно адекватно лечение. Ракът на млечната жлеза е втората най-честа причина за смъртност. Всяка година в България са регистрирани близо 4000 нови случая. Онкологичните заболявания не подминават и мъжете. Ще бъде доставена апаратура за диагностика на карцинома на пикочния мехур, карцином на простатата и карцином на дебелото черво. Но това са неинвазивни методи. Случаите с рак на гърдата в България при жени на възраст между 30 и 35 години се увеличават. Най-младата пациентка с тази диагноза у нас е едва на 14 години.